15 км преди Оресиада, пътят е в идеално състояние. Почти не е валяло тук сняг, само на дъжд. В момента е състоянието на отсечката Ормения-Оресиада. Шофьорът Чилик и неговото Сузуки Балено. На километража показва 100, няма никакъв проблем. Гладко като летище, само самолетите липсват. Ей, това е магистрала, виждате отстрани електрически стълбове, мантинели. Забележи, че мантинелите не са ръждясали, макар че магистралата е правена през далечната 2003-2004 година. Изключително добра магистрала. Магистрала без дефекти, без вторични ремонти. А гърците живеели зле. Ти какво мислиш, живеят ли гърците зле? Да, някой друг път. Страхотен път, страхотна магистрала. Нито една забележка, нито една пукнатина. А очаквайте в най-скоро време и репортаж за нашата магистрала от Капитан Андреево до Хармали, където ще видите десетки неравности и няколко изрязани от лятото дупки, които така и не останаха запълнени с асфалт. Гражданското общество трябва да влезе в действие и да покаже на властта, че е негов партньор, а не негов опонент. Ние, гражданите на България, трябва да покажем на властта, че има грешки по част от извършените реконструкции и изцяло подновени пътища и страната.